Здравейте, аз съм Medium, тук сме Tribute и това е едно видео, което ще бъде кратко. Искам просто да кажа една много важна новина. Значи, месеца в друг канал, MT Games, тук ще качваме с... Да, снимката, просто няма да я коментирам. Е професионално направено от мен. Аз се направих, ама няма значение. Не от мен, от мен. Добре. И значи тук ще се преместим, да, абонирал съм се за моя си канал. Не, всъщност се абонирах за да проверя името дали се вижда, защото имахме малък проблем там с името и глупости. Имаме едно видео на Лига и сме планирали да снимаме тук различни игри. Нашия канал е само за готините деца. Нашия канал е клуба на готините деца. Да. Значи, тук всъщност могат да се прехвърлят някои от моите поредици, ако искате. Нали, в смисъл, този канал няма да качваме само двамата, ами и аз ще се снимам, и той ще се снима нещо като наш канал. И нали, като наши си канали, където всеки се качва, само че ще е общ. И ще качваме двамата видео, двамата ще правим клипове. Защото ако примерно искаме да играем някоя игра, да не са единия клип на единия канал, другия клип на другия, по-кофти става. Значи това е канала. Затова отидете, абонирайте се. Да, ако искате се абонирайте, не ако искате. Задължително е. Кой ги задължавам? Не, ако искате всъщност се абонирайте. Ще играем Minecraft, може да играем Feed the Beast, някои модове и ще видим. Ще играем Лига. Каквото стане. Тук сега се тегля гън. Тия двете игри не тръгнаха. Тегля си гън, ще снимам на нея. И това видео сега ще го кача в моя канал. От сега нататък ще качвам вече в този, който е MT Games. Да, вижте просто уникалното име на имейла. Да, сега ще ви покажа файла с... Сега ще ви покажа файла с всички пароли. Не, Не бе, то спе как. не, по-добре го покажи. Да го покажа ли? Ето го. Не. Ето, виждате ли? Това е всичко, което ви трябва. Не, Показвай го. добре. Това беше лоша идея. И така. Малко е. Да, ще да сляза във Фейсбука във видеото и общо взето това е, което искам да ви кажа. Чао. Да, чао. Тук може, ако искате, мога да се рекламира собствения профил. Вижте. Така, това е супер готино, нали? Много яко. Гледайте. Реклама, правя реклама. Бах якото прави се реклама на профила в моят си профил. Майко, вижте, майко. Бах якото. Хубаво е. Чао.